Отказаното хранене? Отказаното хранене ме вдига от масата. С вкус на недостатъци и пречки. В неделя има недоимък, глад и суша. Подножието на вечерята, танцорката въпреки всичко идва. Ако ме покани да я следвам, да ми изрисува знак по гърба и знакът да оказва кога иска заедно с нея да спирам, ще трябва да ми стъпи в чинията. На храната съвършеното тяло в неделя остава непокътнато. Стъпка назад. Само назад. Вилици не съществуват. Но кой мълчи? Кой мълчи? Но кой мълчи там? Не дей не пие. Не дей не пие. Ако не е оная, която лесно ще тръгне след глупака. От стената. От стената, Която тръгва в леглото. тръгва в леглото, Към масата на отказаното хранене. казаното хранене. Към масата на отказаното хранене. Казаното хранене изобщо през стаята да се повдига. Може би не се пръснеш вече пред нея. Да го опакам закрепява бръсначата. Докато аз изтънявам, Така че езикът ми реже, задълбава дълбавам. и оголва до корена. Не казваш нищо. Продължаваш да траеш. Изливаш си вино. Добре, тогава. Да видим кой кого. Начало на вечерята. Облюбийство. Ако мъж има да умира, нека бъде умъртвен в хотелска стая. Защото в хотелските стаи всичко е временно. Залязва лесно светлината на нощната лампа, във ваната вместо вода те притискат облюбийство. Бели мокри. Като го измислим, ще ни бъде даден. Една едностайна смърт. Черта е карта на предсмъртните желания. И тъй. Аз се пожелавам мъж за отдаване, а ти всевъзможни временни неща. Движим ги до друг и бавно разобличаме убийството.
Обръщам посоката на отмъщението. Но от срещната страна плаче невярната съпруга. А обратното отче не бих се предпирала. Дали не започва от средата на хляб с забити в нея игли. Точно толкова, колкото може да преглътне човек. Таралеж, саморъчно приготвен. И вече е лесно да лежиш безженен, ненарязван на краешници. Накрая, отче, какъв самоубиец вече съм аз, щом нямам посока на семето. Има някой, който те е пратил. Който иска да ми обръснеш главата. Да ми изрежеш ногтите. Ако го хуля, значи съм мъртва. Ако го хваля, влюбено момиче, И ти идваш да ме провериш или очистиш до кожа. Нека очистим. и прегърнем като мъж. Нека престане да моли и заплашва. Ако вярва да читаш сам. И не те е пратил продажник, Вадиш на жежената ножица И правиш първия разрез. обичаят на лисицата. Времето не е игра. Отекчавам се колкото мога. Трупам мъртви постелки и когато видя другата жена, не си мисля за добро ли е или пък за много лошо. Не си играя с другата жена. Тя сама си подпалва къщата. Капят пердета, секунда до секунда. Отброяват назад портретите. Размасват се боите. И когато всичко не тежи от вечерния грим, аз отказвам да си цапам ръцете. Не бих пробвала дрехите. Огледалото вместо нея не бих остарявала. Не бих се откичвала слабовите и бръчки. Нека печели, портрет по портрет, вместо заплахи подарявам опашките си. Вертикално море. Като на по-малка сестра ти обяснява, без омраза и суетност. Хоризонталната планина не е законна, а вертикални морета дори не съм и виждал. Това е извратено, отхвърля се и се осъжда. Но никой не се очудва, че искаш другият да е жената. Той да има във вълните сол, а ти да плачеш сталактитно. Вода по таваните си да събираш, да казваш: ето живата скръб на всички мъртви днес ваятори. Ето сънят на музейната реставраторка, на колекционерката. Ето. Като на по-малка сестра ти обяснява: към камъни не се пристрастявай, защото не можеш камъните да извадиш и преобърнеш наобратно вътре в посоките им.